Радвам се да се запознаем. Аз съм Мирка и ви приветствам с добре дошли в моят нов канал. Какво мога да ви разкажа за себе си? По образование съм начален учител, но в последно време се развивам и като треньор по личностно развитие, семеен консултант и констелатор. Какво ми дава право да наричам себе си треньор по личностно развитие? Когато бях малка, започнах да развивам себе си чрез книги, филми и телевизия. Като казвам малка, разбирайте 20 плюс години. Моето личностно развитие започна с предаването Искрено и лично на Миглена Ангелова. Когато излизах навън с децата си да ги разхождам, бутайки количка, често присядвах в някоя кафене и се заговарях с някоя приятелка. Още по-често се случваше да кажа: днес по телевизията гледах, онзи ден чух, Миглена Ангелова каза, гостът на Миглена Ангелова каза, в онова предаване чух и така нататък и така нататък. И тази приятелка ме попита: ама ти само телевизия ли гледаш? Когато аз бях малка, имахме само телевизия. Книги за самопомощ и приложна психология можеха да се намерят тук-там. Честно да ви кажа, аз не обичах много да чета книги. Моят баща беше прекрасен човек, да ми е жив и здрав. Обичахме много да говорим. За мен той беше като старейшината на селото. Имаше всякакви знания. Най-разнообразни, изключително еклектичен човек. И когато нещо ме впечатлеше от телевизията, защото то друг информационен източник нямаше, аз му задавах въпроси и той ми обясняваше нещата. Аз имах голям късмет. Осъзнавам го. Някой да ми обяснява нещата, които аз не разбирах. Много често ми се случваше да отида и да му задам някакъв въпрос и той да ми извади книга и да каже: ето, прочети. Да, аз на моите 15 плюс години, нали се сещате колко много ми се е четяло. И му казвах: човек, кажи ми го с 2-3 думи, за да те разбера. Сега, благодарение на социалните мрежи и платформи като Instagram и TikTok, информацията тече изключително бързо. Но това е и плюс и минус. Поне за моите 40 плюс години. Защото информацията, много е. Разнообразна е. Нямаме време и търпение да изгледаме нещо по-дългичко от минута и половина. Къде ти минута и половина? Може ли да са някакви секунди, ако обичаш? Ако е хапче, може ли да е хапче? И ако може да легна да ме програмират и всичко вече като се събудя да бъде окей. За съжаление не става така. И на мен ми се искаше, когато бях супер млада, нещата да стават бързо, веднага и изведнъж. Това е възможно и ви препоръчвам на тези от вас, които сте любители на филмите, да гледате филма Штрак с Адам Сандлър. Изключително илюстративен филм. Какво би се случило с живота ни, ако ние живеехме на Штрак? Ако можехме да превъртаме времето? Колко много неща щяхме да изпуснем тогава. Но да не задълбавам. Който има интерес, нека да гледа филма. И социалните мрежи, нямам нищо против тях. Аз също ги следя, аз също съм там. И тук в момента започвам да се развивам и в YouTube. Дават изключително богато и разнообразно съдържание. Аз също превъртам видеа, които не са ми толкова интересни или неща, които вече знам. Но съм благодарна, защото аз ги знам благодарение на опита, който съм натрупала през годините. И да се върна в началото на това, защо заставам пред вас като треньор по личностно развитие. През годините, развивайки се, в мен порасна семето на любопитството. Баща ми го посади. И аз имах благодатната почва да го развия. Задавайки въпроси на него, след това започнах да задавам въпроси на себе си. И започнах да се питам. Това е философията. Между другото, може би някои от вас са чували за философия в училище. Философията е възникнала като удивление. Аз обичам да се удивлявам, обичам да опознавам света около себе си и имам това детско наивно любопитство, което някак си като направим 20 плюс и то лека по лека започва да изчезва. Вярването в чудеса и в дядо Коледа ни отнема това естествено любопитство да опознаваш света
по начина, по който на теб ти е интересно. Защото слушайки подкасти, нямам нищо против, слушайки мен, вие черпите от моето знание, от моя опит. Но безценно би било, ако можейки, слушайки другите хора или четейки мислите на другите хора, вие да ги претворявате в свои и да ги превръщате в малки чудеса. Пожелавам ви го. Аз вярвам, че се научих на това. Как? Като започнах да задавам въпроси на себе си. Започнах да водя диалози с себе си, без да страдам от биполярно разстройство, но в средата, в която пораснах, аз и станах най-интересният събеседник. Сега виждам, че има много подобни на мен хора, благодарение на социалните мрежи, но на времето нямаше достъп до такъв тип информация и хората се срамуваха да говорят на тази тема. Те все още се срамуват, но през социалните мрежи някак си е дистанционно и малко като на ушки. Не е съвсем истина. Говорейки на себе си, задавайки си въпроси, Вселената ме чуваше. Сега ние го наричаме манифестиране. Тогава беше просто на игра. И наистина тези дълбокомислени разсъждения, които философите са си задавали като въпроси, след това учениците в училище трябва да учат и хич не им е приятно, абсолютно ви разбирам. Задавайки въпроси на себе си, Вселената ме е чувала. И ми е пращала или посланник в лицето на някой възрастен, или ми е пращала книга, до която аз да се докосна, или да видя филм, или да чуя песен, или пък да си поговоря отново с баща ми. И така, лека по лека, с годините, разбира се, в мен започна да се натрупва знание. Няма как. Това знание аз започнах да събирам в едни тефтери. Когато чувах нещо интересно по телевизията, аз вадих някакви листчета. Тук може да видите всякакви листчета. На каквото ми е попадало, на това съм писала. Ето тук има някаква брошура, която са ни давали, но е било място, в което аз да си запиша нещо, което е минало мимоходом. Защото сега, благодарение на социалните мрежи, можеш да си го спреш на пауза, можеш да си го запазиш, няма нужда да пишеш. Но тогава нещата минаваха и заминаваха. Минаваше и заминаваше филм, минаваше и заминаваше песен, минаваше и заминаваше мисъл. И аз всички тези неща си ги събирах чиново на някакви листчета и ги слагах в едни тефтери. Затварях тефтерите, напълних така доста голям рафт в къщи с тефтери и си мислих, те някога може и да ми послужат. Ето дойде този ден, в който тефтерите ще ми послужат. И днес за вас реших да отворя един от тефтерите и да извадим един цитат на Сулки. Просто е така на посоки. Много често обичам така да правя, когато съм в задънена улица и не знам какво да направя. И се чувствам объркана и няма от кого да взема съвет, защото вече са ми на доста години. Отварям книга, тефтер или си пускам много бързо социалните мрежи. Първото, което ми попадне, е отговорът на Вселената за мен. Затова сега ще направим един експеримент. Ще отворим този тефтер с много разсипани листчета и все пак изписани страници. Опитах се, някога през годините се опитах да направя картотека с всички мисли, които съм си записвала. И сега на посоки ще разлистя тефтера и произволно ще спра на някоя страница и с пръста ще посоча тук. Това е цитат 96. Все изпитания, битки и унижения. И ни помен от меча. Една обикновена немска овчарка се бе превърнала в свръхестествена заплаха. Това беше лош знак за умора и провал. Не мога да се сетя откъде е този цитат. До някъде си мисля, че това е Пауло Коелю. Това е един от първите автори, които започнах да чета. Наричаха го гуруто на манекенките. Аз съм далеч от манекенките. Но наистина това беше един от първите треньори, ще го нарека, или ментори по личностно развитие, който достигна до българския пазар и от който ние можехме да черпим вдъхновение. Другият е Дейл Карнеги. Но някак си с него не се спогодихме. Пауло Коелю отговаряше повече на моята душевност. И защо съм си извадила изобщо този цитат? Доколкото си спомням, тук беше Пътят на Сантяго. Той описваше Пътят на Сантяго. Това са го правили пилигримите преди време с цел да опознаят себе си, да предизвикат себе си, общо взето личностно развитие. И той решава също да измине този път.
Сега пътят е много облагороден, има хора, които го минават, но има стърноприемници, които могат да те подслонят, а тогава се е спяло под открито небе и си бил съвсем сам. Сега много често можеш да срещнеш и други хора по пътя си. Мадлена Алгафари много често минава този път и не е само тя, разбира се. В една от главите той описваше срещата си с смъртта. И страхувайки се от смъртта, който е естествен човешки страх, той всъщност си представя куче. И тази немска овчарка всъщност е неговия страх от смъртта и меча, който търси, е начина да я пребори. Но меч няма. И какво трябва да направи той? Той трябва да се пребори с страха си единствено и само благодарение на своето вътрешно усещане, състояние, мотивация за живот. И това съм си го записала, защото не знам, докоснало ме. В онзи момент ме е докоснало. Дали това би ми послужило тук и сега? Днес? Не мога да кажа, но тези цитати, които аз съм записвала и преписвала след това в тефтерите си, ми помагаха да си отговарям на въпроси. Аз в момента нямам въпрос. Абсолютно на посоки отворих тефтера и извадих цитат, който да коментирам пред вас. Това правех със себе си преди време, но вместо камерата, пред мен стоеше огледалото. Каква е разликата? Разликата е първо в годините, които минаха. Второ, посланието, което аз отправях към огледалото, стигаше обратно до мен. Но ме изпълваше с вдъхновение и с увереност. Даваше ми онази сила да продължавам напред и да се боря със собствените си демони, както и тук страхът от смъртта е вътрешен демон. Това не е реалност. Пауло Коелho, отивайки по пътя на Сантяго и нощувайки под някакво дърво, не това въображаемо куче е бил неговия неприятел. Евентуално някакви джипчи или мародери можеха да минат и по някакъв начин да му навредят, но в никакъв случай това куче. Това куче е просто образ, който илюстрира, по-точно удохотворява неговия страх. Огледалото за мен играеше ролята на мотиватор. И говорейки нещата, които си мисля, нещата, които ме притесняват, разсъждавайки пред огледалото, аз осъзнавах колко добре се чувствам в тялото си, в ума си, колко ми харесват разсъжденията, които имам, колко ми харесва умът, който развих. И това ми беше, как да кажа, подкрепата. Това ми даваше увереност. След години, когато вече имах възможност, защото аз тук ви говоря за преди да навърша 18 години. Това са тинейджърските ми години, когато за психология изобщо не се говореше, това беше тема табу. Каква е тази психология? Има само психиатри и хората са луди. Сега под пъти над път се говори за психология, което също не е лошо. Но аз би го нарекла по-скоро осъзнаване. Не би го нарекла дори психология. Защото това, което е в социалното пространство, не е истинска психология. Психологията е академична наука. Това, което и аз ще подам към вас, и това, което другите колеги или хора правят в социалните мрежи, е пътят на осъзнаването. Те споделят пътя на осъзнаването пред вас. Това ще направя и аз. И ако моят канал ви е любопитен, ще се нарадвам да се абонирате и да ме последвате. Съдържанието, което ще публикувам тук, ще бъде свързано точно с това. Пътят на осъзнаването. Как се върви по него, или как аз тръгнах по него, как аз го извървях, какви трудности срещнах, след това как се реших да изградя семейство, какво ми помогна да съхраня семейството си здраво, щастливо и сплотено до ден днешен, какво ми помогна с моят партньор да изградим една здрава, стабилна шантава връзка, ако щете, защото и до ден днешен ние будим смях и веселие у околните, дори у собствените ни деца, с това, че ние запазихме детската наивност на нашите отношения и непринуденост, честно да си кажа. Това ще бъде тема на моите разсъждения и сега, като казах разсъждения, се сетих за онова емблематично предаване "Размисли и страсти" на професор Вучков, лека му пръст. Няма такова в момента в ефира. Това може да бъдат моите размисли по отношение на осъзнаването, семейството, междуличностните отношения, обучението, ако щете, ако имате някакви трудности в обучението или въпроси, защо по дяволите трябва да ходим на училище, няма проблем да пишете ми в коментара, аз ще ви разкажа
защо по дяволите трябва да ходим на училище и какво всъщност ни дава училището и какво ни взема, разбира се. И така, с годините започнах да плащам за консултации, защото си мислех, че има много неща, които не знам, че има много неща, които още трябва да науча. И това е така. Но осъзнах, че толкова здрави и стабилни основи съм изградила през живота си до тук, че е невъзможно друг човек да разбие тези основи. А аз и не искам. Защото съм доволна от фундамента, който създадох. Аз съм удовлетворена от човека, в който се превърнах. Аз съм удовлетворена от човека, който съм. И ако искате и вие да постигнете удовлетворение, но не знаете как, може да почерпите от моя опит. Аз черпих опит от книгите, от хората, с които се запознавах, филмите, които гледах. И се превърнах в личността, която съм, благодарение на това, което видях и възприех. И вярвам, че всеки един от нас може да го направи, но аз имах достатъчно време. Аз нямах нищо друго, което да правя. А има много хора, които ангажирани в своята кариера, развитие, мечти, пътешествия, домакински задължения, ако щете, нямате тези години време за самопознание. Затова сме аз и много други като мен тук в ефира, в социалните мрежи, за да подадем ръка, за да дадем съвет, за да дадем подсказка, ако щете. Защото Маградич Халваджиян, друг човек, от който аз съм черпила опит и знания, казва така: понякога една дума може да обърне целият ти мироглед. Случвало ми се е. Има много листчета, на които съм написвала по една единствена дума. Купувала съм си книги, от които съм чела по едно единствено изречение и то ми е било достатъчно. Благодаря ви, че днес бяхме заедно. Аз съм Мирка, учител, треньор, семейен консултант, родител, просто жена. Човек, който споделя своя опит. Надявам се да намерите нещо полезно и причина да ме последвате. До нови срещи!